Здравейте, аз съм Николас и днес правя продължение на първото видео, реално, което направих. Това е второто видео в канала, като исках днес да ви споделя реално какво стана с стратегията, която ви казах за Native Image Ads, какво се получи и да видим реално дали имаме резултати. Като нека направо да започваме. Това е кампанията, която пуснах. Ето може да видите статистиките, изкарчих 150 евро. Ето, може да видите сами. 0 продажби. Отново 0 резултат. Това са адсетовете, като първо тествах тези 5 адсетове, който всеки адсет беше с неговия дезайр, за да намеря кой е самия печеливш дезайр. Ето може да видите и тях. Кой колко е изхарчил. Много е важно да гледаме CPC-то, Cost per Link Click. Това определя реално една реклама, дали може да скалира и да има резултати от нея. Като както може да видите, CPC-то видях на кой дезайр е най-ниско и беше на трети на трети. И използвах точно третия дезайр, за да създам ето този адсет, който след малко ще ви покажа, ще ви обясна. Реално как го създадах с изкуствен интелект, нали? И за да видя дали печели, реално в Reddit отидах и пуснах пост и поста гръмна 150 000 гледания, което наистина е много. И като цяло си казах, ето го, това е печелившия дезайр, този го ще използвам. Обясних на чата, направих като цяло много подробно копи. Сега ще ви покажа. Само секунда. Ето го. Ето така изглежда. Ето тази снимка, примерно мога да ви покажа. Native Image Ad с дългия текст. И си мислех, че това вече трябва да конвертира страхотно много. И го оставих за няколко дни и се връщам и всъщност бях изхарчил 50 евро само за тази реклама и 0 резултат. Само 16 гледания на сайта, 0 AdToCards. Бях съсипан. CPC-то реално... това CPC гледаме, Cost per Link Click, това е колко струва за да кликнат към линка, за да видят сайта ми, което реално трябва да се гледа. Целим се да е $2, а тук е 3 евро, което е страхотно много. $2 са евро и 20 цента. И като го видях това, аз си мисля, че точно това е печеливщо и буквално ми беше на ръба да се откажа бях. И беше наистина много сложно. И все още ми е сложно. И имам чувство, че каквото и да опитам, само се проваля. Но не се отказваме и някой ден ще стане. Но да, просто иска да ви споделя, че не знам дали проблема е в продукта, но за сега мисля да тествам още. Не се отказваме. Почти 0 AdToCard, само от този адсет има някакви AdToCards, които не знам, от една и съща реклама, малко е странно. Предполагам, някой просто е цъкнал няколко пъти количката и за това е станало. Като миналото видео ви бях споменал всъщност, че само да сменя, че да не се занимаваме с адвертори и такива неща. Сега, след като направих тази тестова кампания, всъщност пак отново си осъзнах нова грешка. Мисля, че адвертори са страхотно нещо за Native Image Ads и мисля новата ми стратегия е да добавя адверториал, като отново ще тествам дезайри. Този път с малко по-висок бюджет, понеже не изхарчих толкова пари, може и колкото е нужно, за да видя кой реално е печеливш и кой не е. Ще използвам адверториалите и се надявам вече да пожа на някакъв успех. И искам да направя това видео, понеже наистина е много тегъл този процес. Както в бизнес план, така и в личен план много се насъбират нещата. Като си направих списък, иска да споделя някои неща. Като се чувствам последно време страшно тъпо, понеже правя много грешки. Като правя грешки от типа на разсевам се прекалено много с телефона ми, скролвам си в социалните мрежи, много тъпи базови неща, които не знам защо ги правя. И
Други грешки, които правя също са с дисциплината. Понякога прямо казвам, че ще отида на фитнес и не ходя или ще правя и какво си и не го правя. Това наистина е много лош навик и се нерва на себе си. Аз съм единствения, който е виновен за това, че се получава така и много искам да се променя. И наистина, да, трябва да се променя на всяка цена. Като също аз съм и много разпилян. Не мога да се фокусирам като седна да правя едно нещо и наистина ми е много сложно. Надявам се да мога да канализирам този... Не знам как да опиша това чувство. То е много, много гадно чувство отвътре, което буквално ме кара да искам да се науча да се изповръщам. Така се чувствам. И това чувство, ако мога да го канализирам, да правя продуктивни неща, които реално ми помагат, понеже сега главният ми приоритет е на първо място винаги трябва да ти е училището. Там го гледам, там съм на едно ниво, което е достатъчно за мен и вярвам, че ще ми е достатъчно. Гледам да не прекалявам, понеже много ме изтощава и искам да използвам тази енергия в други сфери. Като на първо място ми е бизнеса. Няколко неща са ми основните. Бизнеса, колко съм интелектуално добре аз, което трябва много да го подобря. Моето тяло, в което поне там виждам някакъв успех. И моите взаимоотношения с хората, разбира се, понеже понякога съм много гаден човек, който не си вдига телефона и не обръща внимание на никой, понеже не мога да ви обясня в какви етапи изпадам. Като Също последно време страшно много се едно, че стана вчера, но всъщност са минали вече на 2 месеца. Откакто се разделих с бившата ми, се чувствам страшно тъпо, понеже го мислих доста дълго време, реално аз още го мисля. Причината това се случи реално сам аз, понеже аз трябваше да съм човека, който да постави границите, къде преминава дадено нещо границата. И аз не ги поставих тези граници и заради това се случиха нещата, така че се разделихме и наистина ми е страхотно тъпо, понеже беше един добър човек. Но както и да е. Аз съм виновен за всички тези неща. И това е причината да се чувствам тъпо, понеже ако се справях като хората и си върших нещата, нямаше да се чувствам така. И се надявам някой ден наистина да се получат, за да мога да не се чувствам така, понеже наистина е много, много гадно чувство. И пак ви казвам, имам чувство, че отвътре нещо иска отвътре се изяждам просто. На психическо ниво е много тегло. И като цяло иска да кажа, че съм благодарен на всички близки хора до мен, на моята майка, която ме подкрепя, на моите най-близки приятели, на моят бизнес партньор, на всички хора, които просто са до мен. Много ви благодаря. Надявам се някой ден да станат нещата, за да мога да връщам обратно. Това като цяло ми е основната цел с бизнеса. И тя може би за някои хора е прекалено много на пиедестал. Според мен пък просто това трябва да не се разсейвам и наистина, даже повече отколкото те си мислят, че е прекалено много, аз още повече да вкарвам. За да стане, понеже всичко си зависи само и изцяло от мен. Нищо не зависи от някой друг. Това трябва много сериозно да го разберете. Ще е хубаво, ако аз го бях разбрал още на 14. Малко ми е тъпо, че го разбирам толкова късно. Наистина да го разбереш вече е друго, не просто да го чуеш. И предполагам, че всеки трябва да мине през този път, но не е лесно. Пожелавам успех на всички хора. Искам всички около мен да успяват и заедно да пожелаваме много успехи. Като за заключение също, искам да кажа, че продължавам напред. Ще тестваме нови реклами, ще бутаме, ще се развиваме, ще се учим на нови неща и ще ставаме пълни всеки ден. Просто трябва постоянство. Това е номер 1 ключа. Като се надявам това видео да ви е било полезно.
И да, хубав ден.